Уважаеми гости и състезатели, приятели, остават броени минути до началото на титаничния сблъсък между опита и ентусиазма на бойното поле на пътната безопасност. Един поглед към полицейската хроника ни убеждава, че тази дума не мога да я кажа. Средностатистическият български шофьор се държи като убиец психопат. Нито растящите глоби, нито контролните точки, нито полицаите са в състояние да го озаптят до мига, в който ни убие някого или убие себе си. Ние обаче сме оптимисти и вярваме, че доброто в българските шофьори ще наделее, че по силата на някакво вълшебство или благодарение на съвременната психиатрия, българският шофьор се е събудил в днешното европейско утро трезвен и отговорен. И ще се опитаме да ви докажем това с аргументите на младостта. Днес младите автомобилисти от Стара Загора ще ви докажат шофьорските си умения не чрез безразсъдни скорости, не чрез въртене на кръговото, а с отговорно и прецизно шофиране в състезанието младите водачи реагират 2. Тази инициатива отново за втори път се получи благодарение на много организатори и много наши спонсори. От едната страна можем да кажем БЧК, полиция, Съда за Карфенс и много други, които ще кажем след малко. А сега вашите аплодисменти за Радостин Танев от Съда за Карфенс, тук дясно от мен. Той е един много готин пич и един от организаторите на това събитие днес. А сега ще ни каже на какво всъщност реагират младите водачи. Радо, защо правим това? Защото сме млади и все още вярваме, че можем да променим света. Защото ни писна във войната по пътищата в България да загиват повече хора, отколкото страните, където се водят реални военни сражения. Защото не искаме вече да стоим безучастни или просто да страдаме за поредната изгубена жертва и поредния изгубен живот и само да се питаме защо. Също така искаме нашите връстници да осъзнаят, че да си добър водач не означава да се движи с 150 км в час и музиката да дъне в колата, защото така ще стигнеш до първото крайпътно дърво. Защото скоростта е качество на автомобила, а безопасността е опция на водача. С тази идея група съмишленици от Съда за Карфенс, Младежки общински съвет и Българския младежки червен кръст организират за втора поредна година днешната инициатива. Днешното събитие стана възможно благодарение на нашите партньори и спонсори, които подкрепиха идеята ни, а те са Община Стара Загора и Младежки дом, областна аплодисменти, областна дирекция на МВР и сектор Пътна полиция, Български червен кръст, Съюзът на българските автомобилисти, Професионална гимназия по механотехника и транспорт Никола Йоков Вапцаров, Българска асоциация на застрахователите и пострадалите при катастрофи, Търговско-промишлена палата, Общински дарителски фонд, Аутовия, които коли може да видите тук под нас, евентуално всички, които имат желание, след това ще могат да направят тест-драйв на 2 автомобила. Момчета ще ви кажат на място. Автохит Трейд ООД. Аплодисменти. ING Брокер. ИТА сервис. Ета Делчо Неделчев. И накрая, но не е по важност, Карата ООД. Главният съдия и разбира се, съжалявам, Нико Мюзик, които ни озвучават днес. Господин Чернев. Главният съдия тази година е състезателят Ники Диков. Ники, ето го. И тази година е главен съдия. А сега бихме искали да му дадем думата, за да обяви регламента на състезанието. Заповядайте.
Регламента на състезанието е както миналата година. Дано да го представиш. И така, както повечето от вас вече минаха листовките, след като минахте листовките, втори кръг е БЧК и трети кръг е майсторско шофиране. Това как трябва да се минават всички препятствия, елементи, ще покаже Ники малко по-късно с колата си. И сега до лекарската помощ ще казахме, нека всички участници да заповядат на масата, за да изтеглят жребия, кой кога ще кара и кой ще участва. Поименно ще ви извикат. Може ли да водещата и всички тези хора, които ни виждате, които помогнаха за тази организация, тук сред нас. Младежки общински съвет е вече 13 години в Стара Загора и в момента имаме 3 поколения. Едно от които съм и аз, за съжаление, най-старото поколение. Надявам се, че занапред ще продължаваме да работим все така добре за различни инициативи в Стара Загора. Добре. И ще продължаваме да се партнираме. Добре. Искам да благодаря и на всички от екипа на Казахтар Фенс. Ачо, Илиян, Дамян, Иво и странното момче с микрофона, което говори в момента. Кой е това? Искам да благодаря и на малката публика, която е тук. Благодаря, че сте с нас. Надяваме се, че занапред ще сте тук. И следващия път, когато направим Тунинг Феста с подкрепата на Младежки общински съвет и РДВР, ще има доста повече хора. Една грешка. Да, той е бивш голфаджия, вече е хондаджия. Какво ще кажеш за автомобилите, които са изложени днес? Мога да кажа само, че има много хубави коли в Стара Загора и мисля, че първо ще има още. Да се надяваме, че така ще бъде, както казваш. Но кажи нещо сега за тези голфове. Харесват ли ти? Ти ли харесват? Аз съм казал.喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your cats Thank you Haters take it personal Like a Canada type heads out nail talk oh let's goなちま前に let's go 発散しきちまおぞ let's go let's go ぜひレベルアップラブからНо заради вложения труд, който направи най-силно впечатление, първа награда все пак ще бъде отлъчена на Хондата. Браво! Шампанско няма с колица. Кой е с колица? Аз съм пиша. На второ място и първи подгласник ще бъде голф единичката. Той ще взима първия. И на трето място са двата голфа. Айде заедно! Ние двамата горе! Само да обявя, че победителя с Хондата ли беше? Да, получава годишен технически преглед от Ита Сервис.
календар на Съда за Карафенс, аксесуари за автомобила и купа от община Стара Загора. На второто място голфа единичката, както вие се изразявате, получава талон за филтри от Автохол Трейдинг, течно за чистачки, ароматизатор, календар на Съда за Карафенс и още куп други награди. Масла от Карата ОД, течности за чистачки и рекламни материали получават двамата младежи, които са класирали автомобилите си голф тройка на